Здравейте и добре дошли на кафе. Специалната ни среща днес е провокирана от една статия, която прочетохме в списание 8. Вижте малко повече. Понякога е трудно да повярваме в доброто, в безкорисната всеотдайност и в съществуването на всички онези добродетели, които правят света по-красив. Има обаче хора, които са доказателство за това, че вярата, благородството и силата на духа променят съдби. Един от тях е Владимир Бушнаков или просто дядо Владо, както самия той предпочита да го наричат. 85-годишният мъж е посветил последните 15 години от живота си на каузата да помага на познати и непознати, и то абсолютно безвъзмездно и благодарение на това, че вече стотици хора са преодолели своите здравословни проблеми и са се излекували от най-страшните болести. Историята на дядо Владо започва през 1998 година, когато въпреки привидно отличното му здравословно състояние, два внезапни припадъка променят посоката на живота му. Никой не съм припадал преди това при живота си. В района на Лъвов мост. И не помня кога е и защо съм паднал. Вървях по тротуара, събудих напреки на тротуара по гръб. И виждам подметки. Мъжки, дамски, детски подметки. Над мен минават хора. Странен сън. Добре, ма както огледах се ляво-надясно и видях лъвовете на моста. И си спомних къде съм тръгнал. На другия ден припадъка се повтаря. Дядо Владо се принуждава да потърси медицинска помощ и така разбира, че страда от 4 нелечими по думите на лекарите болести. Недооросяване на мозъка, абсолютна аритмия, исхемична болест на сърцето и 76 мм тумор на простатата. Това не е първата среща на дядо Владо с рака. От него си отиват двете любими жени в семейството му – майка му и съпругата му Донка. Въпреки безнадежните диагнози, които поставят и на него, дядо Владо успява да достигне сам до пълно изцеление. Аз не отидох при никой лекар да се похвали, че съм се излекувал. Направих една херния и отидох при личната си лекарка. Тя като ме видя, бялото на очите й се показа, на двете очи. Тя припадна. Погалих я по челото, викам, топъл съм, жив съм. След като успешно се справя с рака и с другите си диагнози, дядо Владо не само започва да търси, но и намира природен лек за Паркинсон и други болести, които официално медицината квалифицира като нелечими. Наистина ли всеки вид рак е лечим? Можем ли да обърнем така наречените дегенеративни заболявания? Откъде идват знанията му и защо не иска да печели пари от тях? Ще разберем от самия дядо Владо сега на кафе. Много ми е приятно да кажа добре дошъл на кафе на дядо Владо. Здравей, добре ми дошъл. Благодаря. Всъщност, с теб ще бъдем на чай, не на кафе. Добре. Заповядай. Благодаря. Трябва да започна днешното предаване с едно признание. Целият ни екип е много впечатлен от твоята история и от теб самия. От това как си се справил с нелечими заболявания, рака е едно от тях. И най-вече от това, че ти съвсем безкорисно искаш да даваш твоето знание на хората. Не искаш нито стотинка за това, което си натрупал като знание, за начините, по които лекуваш. Готов си, ей така, даром да ги дадеш. Признавам ти, че наистина сме впечатлени от това, защото ние сме предаване, което кани много често лечители, биокари, хора, които се обръщат към, които ползват нетрадиционната медицина, алтернативни методи за лечение. Всеки от тях си пази своите тайни. Не иска да ги дава така даром. Вижте, аз, ако разрешите, ще ви кажа, че съм последовател на Петър Димков. Петър Димков е отговарял, когато са му предлагали пари, той казал, че за това, което му е дадено от Бога, пари не взима. А който иска да изрази благодарност, нека помага на други хора. За това, че на него е помогнато. Да. Хубаво е, че го казваш и може би истинските лечители са това, защото много от лечителите казват, аз пари не искам, но колкото решиш, остави. Ти си съвсем друго нещо. Ти наистина не искаш нито стотинка. Дай да си поговорим за твоята история. Част от нея видяхме в това видео, което видяха и зрителите преди мъничко. Но когато ти поставят тези страшни диагнози, защото те наистина са страшни,
Ти решаваш да не се обърнеш към официалната медицина. Защо избра алтернативни методи на лечение? Не беше точно така. Аз се доверих на лекарите и цели 7 месеца те ми лекуваха без да ми окажат никаква помощ. Напротив, те ме отровиха с лекарствата, които ми даваха. Аз не издържах на тая отрова. Нямах сили да стана вече, да се придвижа до кухнята, да отида да се обръсна. Нямах сили за нищо. Просто с тяхните лекарства те ме унищожиха. И аз бях принуден да се откажа от тях. Това не беше мой избор. Аз очаквах те да ми помогнат. Но, за съжаление, нито един от тях не ми помогна. Един ми лекува за мозъчно-съдовата болест, друг ми лекува за сърдечните ми, 2 сърдечни заболявания. Имах абсолютна аритмия и исхемична болест на сърцето. И третия ми лекуваше от рак на простатната жлеза. И никой не ми помогна. Напротив, положението ми се влошаваше и аз бях принуден да се откажа. Това не е мой избор. Как взе това решение? Как беше сигурен, че пък можеш да се справиш ти, или не беше сигурен, реши да рискуваш? Вижте, когато аз поначало съм оптимистично настроен човек и винаги съм вярвал, че няма безизходни ситуации и в живота, и в здравето. Това съм вярвал винаги. И реших да пробвам. Все пак народната медицина е някаква алтернатива. И аз нещо там знаех вече. Нещо знаех. От дете още съм разбрал, че народната медицина има в някои случаи огромно превъзходство пред официалната медицина. В увода на книгата, която подготвям за издаване, мой опит в народната медицина, вместо увод съм написал 20 на такива случая, описал съм ги. Да. И това беше моята предпоставка да се доверя на народната медицина, защото няколко пъти, 20 на пъти при живота ми, тя ми е помагала, когато официалната медицина е била в затруднение. Добре, в този случай, в това състояние, в което си бил тогава тежко, почти безпомощно, казваш, трудно ти е било да се движиш, какво избра, с какво започна? Първата книжка, която ми попадна, на улицата си я купих, на маса се продаваха екземпляри от книжката "Здраве от аптеката на Господ" от австрийската лечителка Мария Требен. Да. И аз си я купих. Не съм дълбоко вярващ бил никога. Може да кажа, че сега съм повече вярващ от тогава. Защото преживях много неща за себе си, за много други съдби на хора. И разбрах, че има и някаква намеса свише в много от случаите, която помага на хората. Аз не го разбирам добре как става това. Ти като човек на точните науки искаш да имаш обяснение и логика във всичко, но за вярата може би не трябва логика, трябва просто да повярваш. Да, и аз сега вярвам в това, че някой помага. Някой. Защо видях тая книжка на тротуара? Защо я купих? "Здраве от аптеката на Господ". Господ в моя живот не е играл някаква особена роля до тогава. Но в тая книжка намерих откритие за себе си. 10 билки се сочат, които помагат при лечение на рак. И аз си ги купих и започна да си правя процедурите, предписани там. Чай, Да. нали? Тоест започна с тези 10 билки да лекуваш себе си, които прочиташ за Да, и почувствах подобрение. И разбрах, че това е направление, което трябва да разширявам, да обогатявам знанията си. И почна да купувам книги. И в тия включително кадри... имаш такива, доколкото разбрах, които можем да наречем апокривна литература, защото не се продават така, се намират... Имам такива. Да. Купил съм си книжки, които при разлистване се разпадат. Стари книги, много стари, древни книги. И за съжаление, там намерих повече истини за моето лечение, отколкото в съвременната медицина. Макар че аз не пренебрегвам и съвременната медицина. В моята библиотека има книги от такива древни лечители,
но и от съвременни лечители, от български професори, от двама академици имам книги български. И не всичко споделям, което пишат те, но оттам има много ценни неща, особено за лечебните свойства на билките. Ти наред с билките си правил и нещо друго странно. Пил си газ, доколкото разбрах. Това все пак не е към билките. Не. Вижте, аз пробвах всичко, до което се добрах. За газта реших да пия, след като ми напомниха в една руска книжка за това, че е патентован този метод за лечение от австрийска народна лечителка. Тоест, пробвал си всичко почти върху себе си. Кое мислиш, че ти помогна? Кое излекува рака? Мисля, че всичко по-малко ми помогна. Смисъла на моето лечение мога да определя с няколко думи само. Първо изчистих от организма си всички отрови, натрупани отрови, токсини в организма. С въздуха, с водата, с храната, която приемам. Всички в съвременния свят трупаме непрекъснато отрови. Всички съвременни източници, те са огромни източници. От всякъде ни дебнат опасности. Значи първо изчисти токсините. Изчистих всички отрови. А това е предпоставка за успешно лечение. Който от методите да използвам след това, аз съм сигурен, че ще помогне. Казваш, в един чист организъм. Да, разбрахте. Казваш, който и от методите да използваш, защото всъщност ти след опити, проучвания стигаш до 3 метода за пребор. Спираш се ти самия на 3 за преборване на рака. Аз се спирам на 3. Защо? Първият е билколечението, който аз върху себе си изградих като метод. Няма такава билкова рецепта у нас. Преди и Петър Димков няма така рецепт за лечение на рак. Аз стигнах експериментално до тая рецепта. И мисля, че самото ми оздравяване показва, че съм бил на прав път. А и в последствие помощта, която оказваш на много хора, също явно показва това. Ама вижте, аз вече 15 години от нищо не съм боледувал. След като се излекувах. Такъв период в живота си нямам. Щастлив период. Добре, това, което казваш, спираш се на билколечението заедно с зеленчуков сок. Това, което подробно ще разкажем и ще покажем, това ли имаш? А другите 2 метода, които смяташ, че са добри? Вторият метод е уринотерапията. Нали знаеш, че съвременната медицина в момента, ако гледат лекари, гледат с голяма доза скептицизъм и се усмихват иронично. Да, но има и лекари, които прилагат уринотерапията и у нас включително. Той е много древен метод, всъщност на хиляди години, ако не се лъжа. На повече от 5000 години. Той е описан подробно в една индийска книга, писана от монасите индийските някога, Дамара Тантра. И там се дават съвети как да живеят индусите. От раждането до смъртта. И там има описан метода на уринотерапия. 101-та глава е посветена на уринолечението. Знаеш ли съвременни лекари, които наистина са ползвали уринотерапия? Един английски лекар, Джон Армстронг се е казвал, след Първата световна война се разболял от туберкулоза. Бил е на фронт и се разболял. 24-та година разбрал, че отива от този свет и няма кой да му помогне. Не е имало тогава средства за лечение на туберкулозата. Антибиотици още не е имало. Просто трябвало да умре. И в това безизходно на пръв поглед състояние, той открил книгата Дамара Тантра, прочел е, приложил и оздравял от туберкулозата. В резултат на което той взел съдбовно за себе си решение, напуснал клиниката, в която работи, отишъл се на село и повече от 50 години е лекувал хора само с урина. Той е развил съвременното направление на уринотерапията. Той. Да. И е признат бил в Англия. А другия метод, който харесваше пак... Третият е на Бройс. Той е отново с растения, но не само билки, а и зеленчуци. Да. Всъщност ние за него ще говорим подробно с... Да. Оказва, че австрийският лечител Рудолф Бройс още около 30 годишен, той е живял дълго, 91 година,
още към 30 годишен е прочел някаква стара немска книга на повече от 300 години вече. Да. Действително старо издание. За лечебните качества на зеленчуковите сокове и на плодовите сокове, въобще на соковете. Той се обърнал към това направление, вече бил започнал лечебна дейност, тая дейност му допадала и оказало, че зеленчуковите сокове действително много помагат. И той по експериментален път, както аз стигнах до първата рецепта, е написал неговата рецепта. Да. И тя помага вече на много хора. В Австрия той е излекувал за 60 години живот, след 30 годишната си възраст, когато написал тая брошурка, кратка брошурка, която е изложил метода на лечението с зеленчукови, сокови, билкови чайове. Той е излекувал десятки хиляди хора от заболявания, считани до тогава за неизлечими. Десятки хиляди. Аз смятам, този метод е доказан повече и от първия, и от втория метод, поне в България. Да. Нали? И аз го препоръчвам с предпочитание, препоръчвам този метод пред метода, който аз съм написал, и втория метод, който е много стар и на който вярвам, имам излекувани пациенти с него. Но сега с теб ще си говорим точно за метода на Бройс, към който обаче ти имаш много нещо твое внесено в този метод. Има нещо. Да. Нещо и то е съществено. Не го омаловажава и знам, че е съществено. Мисля, че планинския хвощ, който аз добавям към Чакай, ще ми разкажеш много. Ще покажем рецепти. Аз даже ще отида сега да погледна само дали е приготвила всичко Елица в кухнята. А веднага след рекламата да отиваме заедно в кухнята, за да направим нещата. Да погледна само дали всичко имаме. Един изключителен метод, Елички, ще направим сега с дядо Владо. И аз съм впечатлена. Някак си е човек, на който веднага започваш да вярваш. Освен билкови отвари, какви точно са те, защо се използват, как се комбинират с зеленчуковите сокове. И забравихме да кажем, дядо Владо, всичко това е с гладуване, нали така? Да, трудното нещо в тази задача е, че трябва да се гладува и човек да остане известно време, колко ще ми кажеш след малко, само на тези билкови отвари и на зеленчуковите сокове, веднага след рекламата. Лечение с глад, билкови отвари и зеленчукови сокове ни показва дядо Владо. Лечение за редица неизлечими заболявания. Тук сложихме, за да не губим време по време на рекламата, сложихме в половин литър вода 2 чайни лъжички салвия. Това е първият чай, който ще направим с теб и за който ще поговорим. Трябва да ври 3 минути, още мъничко остава. Да. Това е важен чай в това лечение, така ли? Да, много. Той и бъбречният чай са основни чайове. Добре, тук на третата минута трябваше да добавим още нещо. Горе-долу е около третата минута. Добре е да се спазват точно пропорциите, времето. Какво трябваше да добавим тук? Мащерка беше едното. Мента. И жълт кантарион май беше. Така, Еличка. Така ли беше? Така, дай ми само. Маточина. То се прави смес и една чайна лъжичка ще добавиме, в смисъл от цялата смес. Добре. Ще добавим една чайна лъжичка към отварата. Смесваме ги първо. Нали така първо, дядо Владо? Да. Смесваме ги и после. И добре. Мента, маточина и жълт кантарион. Добре. Разбъркай ги и дай една чайна лъжичка. След което вече ще махнем от огъня. Нали така? Не трябва да врия, само да кисне. Да. Добре, ти си ни дал точните пропорции и рецепти, сега го правим. Оставяме да кисне. След 10 минути този чай се прецежда от салвия, а след малко ще разберете как точно, по каква схема се пият чайовете, но тъй като в това лечение с глад има още доста чайове, да минем, ако искаш, на следващия. Следващия, който каза, че е много важен, е този за бъбрец. Бъбречния чай. В него какво има? Той не трябваше май да се пие много дълго време, така ли беше? 3 седмици. Не повече от 3 седмици. Да, 3 седмици, след което се подменя с чай от невен. Да. За вторите 3 седмици. Добре, Еличка, имаме го направен чая за бъбреци, нали? Точно в малкото канче.
Не, това мисля, че е чая от хвощ. Това е чая за бъбреците вътре. Така ми е написано. Всичко съм изпълнила. Какво има в чая за бъбреци? Айде да те чуя. Не, има и хвощ. Има ли и хвощ? Има хвощ, само че... Добре, извинявай. Стриктно съм изпълнила каквото е Добре, казал кажи ни дядо какво Владо. има в чая за бъбреци. Казвай какво Аз ли? има, да, ти е лице. Ами, чакай да, аз не мога да... Защото дядо Владо ни е дал рецептата. 15 грама полски хвощ, 10 грама коприва, 8 грама пача трева и 6 грама жълт кантарион. Добре. Това се залива с 250 мл вряла вода, кисне 10 минути. След това се прецежда и се добавят още 2 чаши студена вода и после пак се кипва за 10 минути. Аз съм го кипнала и след това отварата, дядо Владо ще каже как се пие. Няма да се правя аз на компетентна. Ама Еличке, според мен нещо си объркала, защото след като се прецеди, нали така се добавят 2 чаши вода и тогава се вари отново чист, без вътре да са билките. Така ли е, дядо Владо? Тоест, и на мен също ми беше странно. Защо да варим вече прецедения чай с 2 чаши вода, но явно така трябва. Просто исках да се видят билките вътре и затова така го оставих. Добре. Което сигурно е грешка, съжалявам. Да, грешка е. Нали така, трябва точно да спазва. Има прошка. Има прошка. Прецеди го тогава, искам да го обаче да опитам мъничко. Можеш ли да го прецедиш, защото искам да опитам повечето от чайовете. Казахме, че този чай трябва да се приема не повече от 3 седмици, въпреки че след малко наистина ще видите точно как и по каква схема се приемат чайовете. Запомнете това, след това се сменя с чай от Невен. Това трябва да ни е чай от Невен, нали? Или не е, Лички? Имаме ли чай от Невен? Да, ето ги цветлетата. Това е чая от Невен. Така. Чая от Невен. Добре. Аз ли казвам? Сега показахме преди малко чая от бъбреци. Аз ще го опитам. Чая от бъбреци не е чая за бъбреци. Чая за бъбреци. Грешка. Чая за бъбреци показахме, който казахме, че след третата седмица се сменя с чай от Невен. Ето го, докато аз опитам онзи чай лица, къде го сипа. Да давам ли? Давай ми, искам всичко да опитвам. Заповядай. Така. Ти, ако искаш, през това време прецеди Невена и кажи какво има в чая от Невен, освен Невен, в какво количество вода? В чая от Невен има 3 лъжици Невен в 750 мл вода. И сега обаче дядо Владо да каже колко време киснеше. 10 минути ли беше? Чай от Невен в водата. Да, така беше. Чай от Невен беше добра, 3 минути, прецеждаше се. Да, кисне в 3 минути, прецежда се и после ти си доктора, ти ще кажеш. Докато се охлади, може се пие. Добре, този си признавам, че е много вкусен. Всички чаи се пият хладни. Този за бъбреци е много вкусен. Не е горчив, не е неприятен. То няма нито един неприятен от тях. Само да кажем, че захар не се добавя в никакъв случай. Не. Това е лечение, забравяйте за... Дай да пробвам. Аз споделих на дядо Владо, че като малка имах много проблеми с бъбреците и имам една неприязан такава към билките, защото майка ми ме караше и си говорихме с него. Билката на Ламбрев беше ужасно горчива, супер неприятна. Опитай да видиш колко е приятен. Наистина е приятен, без да се подслажда. Мамо, това бих била пила, ако бях сега назад във времето да се върнем. Тук няма неприятни билки. Да, съгласих се веднага с теб. И пак казваме, в никакъв случай не се подслаждат, тъй като човек е свикнал, като чуе за чай, да си сложи малко захар. Ако не захар, айде мед, за да е полезно. По никакъв начин не се добавя никакъв подсладител. Добре, Еличке, дай сега да опитаме... Чая от Невен. Чая от Невен. Така. Значи аз ще те изчаквам първо тебе и после. И този е приятен. Този малко нагарча, но е приятен. Значи разбрахте, първият чай, с който започнахме, е този, който направихме. Чай от салвия, който ври 3 минути, след това се добавят маточина, мента, жълт кантарион и стои още 10 минути, просто да се запари извън огъня, без да ври. Това е основен чай от салвия. Да, виждате го, колегите го изписват. Разбрахте, заедно с него е чая за бъбреци, който се пие 3 седмици и след това се сменя с чая от Невен. И един друг интересен чай от кръвен здравец. Да. За какво е той? Брой се писал не кръвен здравец, е писал друг здравец, Робертианум, защото той е зловонен, лоша миризма има. Кой, кръвният здравец ли? Не. Другия? Другия. Препоръчан от него. Но в нашите билкови аптеки никой не продава този здравец, зловонния, Робертиано.
И пък нашия кръвния не е ли хубав? Нашия е близък по състав и по лечебни свойства на тоя и заради това съм го заменил с кръвен. Това е... Разбрах, че го препоръчваш, особено в случаи, в които е имало лъча или химиотерапия. Да. Защо? Защото това важи за Робертиан, но само той е здравец, зловонния, защото той съдържа радий в някакво количество. Това няма ли още допълнително да натовари организма? Не, точно това е. То е естествено количество, природно количество. Да. И заради това е хубаво да се използва. Това е, мисля, че кръвния ни здравец чая. Така ли е, лице? Една щипка от кръвния здравец, която аз за първи път чувам този вид билка, се залива с 125 мл вряла вода и По кисне. необходимост заменяме с кръвен здравец, защото другия не се продава никъде. Да. Ако някой го познава и може да се го набере, може да се ползва... Този, който е в наброй с оригиналната рецепта. Добре, искам да опитам този. А този се пие през цялото време на лечението. Нали така беше кръвния здравец? Да. Добре, сега ще го опитаме и него. Еличка, ето пий си, той е за бъбреци, след като имаш проблем. Аз ще си тръгна чисто нова след днешното предаване. От всичко... Не мирише на здравец чая. Ако трябваше да мирише, не го усещам да мирише. Но... Ой, той ми харесва. Той има леко скипчив вкус самия... Няма нито един неприятен. Да, наистина няма такъв горчив, труден за пиене. Опитай ти да видиш. Дай да пробвам. Казахме, предполагам, че трябва да видим сега и чай, или колегите го пуснаха рецептата от кръвен здравец. И друга съществена част, това са билковите отвари, чайове, които трябва да се приемат. Като казахме пак, по време на това лечение се гладува. И зеленчуков сок. Елице, стигнахме до зеленчуковия сок. Сега ще го направим. Любимото ми нещо, между другото, аз чакам с нетърпение дядо Владо да... Даже го питах има ли някаква последователност. Каза, че абсолютно няма никаква последователност. Докато ти кажеш какво има, дядо Владо каза качествени зеленчуци. Естествено, че е най-добре, ако можем да си намерим чисти, хубави билки и да сме сигурни. Обаче количеството... Не съм, но съм си приготвила. Ето е везната, сега ще тегли. Точно трябва да направим. Въпреки че аз имам много точно око. Въпреки това и да те видя. Ще мериме всичко, както е казал той. Сега, първо цвекло. 300 грама цвекло. Една глава, която естествено хубаво малко поне да изрежеме. Да. Белиме ли ги? Или не? Не. Само ги хубаво се измити. Измити ли са? Така, естествено. Добре. Така. Това е 283 грама. 283 грама. Браво, белички, още малко отрежи от една друга. Имам много точно око по принцип. Цвеклото е най-много. 300 грама е цвеклото, така че най-голямо количество. 312 грама може ли? Не може. Точно искам да направим рецептата. Това е лечебна рецепта. Станаха ли 300? 306 грама. Още малко отрежи. Чувствам се като продавачка в едно време в супермаркет. Както искаш се чувствай, искам да сме точни. 300 грама сирене. Идеално. Добре. Може ли така? Стана ли? 302. Добре, айде 302. Може ли да дадем да направим 302? Това е граници на точността на теглилката. Ето, нарязваме го. Подходящо. 100 грама моркови ли беше? Сега ще ти кажа колко точно са морковите. Знам, че ряпата е малко 30 грама, 100 грама са морковите и 100 грама е глава целина. Така, ето тези два моркова. Те са повече доста. Чакай, къде слагаш? То само един е повече от 100 грама. Няма, сега нали ще ги позачистиме? Елице, много е това, бе. 138, 108. Отрежи от този малко от дебелата. Добре, айде от тази. Та ще изяма. Колко не виждам. 106 грама. И малко изхвърли малко от него, защото 106 вече е много. Не мога да добре, така. Не изхвърли. Глава целина, тази глава целина според мен ще е по-малко от 100 грама, а ни трябва 100 грама. Аз не мисля, че ще е по-малко. Добре, дано. Колко е? 200. Тя самата глава е тежка, явно, защото цвеклото глава и половина... Това беше 300 грама всъщност. Аз се обърках. Добре. 108. Още малко отрежи от нея. Колко беше? 100. Ама то е 109 грама. Така, отрежи от нея, от тази, която е на теглилката малко. Тя реже от тия, тази, която е в ръката й. Аз понеже си хапвам.
Стига си хапвала 102. Добре, казахме, че може така. Така. Черна ряпа остана. 30 грама. Само 30 грама черна ряпа. Много обичам ряпа. За цвеклото съм чувала, между другото, чудеса, че е изключително полезно и май в рецепти за шипове го има, в всякакви рецепти. Всички тези зеленчуци са здравословни. Всички. Може да се ядат и в салати, и може да се ядат, когато човек не се лекува, както намери за добре и в готвено. А защо трябва да ги направя на сок, а не могат така да се... Ето сега ще чуеш. Всички твърди частици се отразяват много зле на туморите. Растат туморите, когато се яде твърда храна. Даже частици да са малки, твърди и те трябва да се филтрират. Лъканцата дори от... Да. Затова не само ще направим сока, ще го прецедим през няколко слоя марля. Еличка, да няма абсолютно никакви власинки, никакви... Картоф слагаме ли го? Този картоф, колкото е яйце голямо... Толкова. Винаги ли... Той май трябваше да присъства само в определени случаи. Така ли беше в тази рецепта? Може да не се слага винаги, обаче не пречи да го има във всички чаи. Защото аз знам, че картофа, нали, температура вдигаш от него. Това са ученически измислици. Ученически такива номера. Да. Правя всичко на сок. Не е лошо да сложа... Точно така. Правиш всичко на сок. Долу. Хубаво е, дядо Владо, може би да кажем, че сока трябва да е прясно направена, а не да го направим сутринта и да го изпием вечерта. Не, може и целият ден да се пие. Но да го правим целият ден да се пие, но да го прави се веднъж, да. Така ли? Да. И може да се пие и следващия ден, ако остане количество някакво от той. Да. Добре. Само че се съхранява в хладилник, в стъклени шишети. В стъклено шише в хладилник го съхраняваме, да, това е важно. Добре. Еличка, доста сок ще излезе. Браво, аз мислех, че няма да излезе нищо от тези твърди зеленчуци, обаче... Почти всички зеленчуци. Да. Изглежда убийствено. Казвам си, че сока се пие бавно с дъвчене. Какво значи с дъвчене? Един сок, който дори власинки няма в него. Бавно да се ослюнче. Слюнката играе много важна роля при приемане на соковите. Ако има и сок, естествено, от слюнката наша... Заради ензимите, които има в слюнката, може би. Доказано е, че е по-полезно, когато се ослюнчи сок. Затова е това, като все едно го дъвчем. Задържане в устата, премятане в устата. Добре. Да ти помагам ли нещо за прецеждането, Еличка? Не, ако искаш, мога само аз да се отцапам. Добре. Да, защото само да кажем, че всичките зеленчуци сложихме без да ги белим, защото предполагам, че в обелката са доста ценни вещества в зеленчуците. Добре, Елички, оставаме ти да го прецедиш. Казахме, че сокът трябва да се прецеди през няколко марли. Не трябва да има никакви твърди частици в него. Как да кажем, никакви власинки, никакви твърди частици. Добре, дядо Володо, да се седнем ние обратно с теб, за да говорим. Много ти благодаря за всички съвети и знания, които получих от теб. Елички, първо ще си говорим много за това как точно трябва да се приемат тези сокове и билковите отвари. Ти сядай, тук сме написали. Ти ще ми помагаш, за да кажем на зрителите ни точно как трябва да се приема всичко, което написахме. Започва се сутрин от 8 часа с 125 мл студен чай за бъбреци на гладно. Показахме го чая, казах ви, че е много вкусен. И пак припомняме, че това е чай, който се приема 3 седмици, след това се сменя с чай от Невен. Там, където имате чай за бъбреци, го сменяте с чай от Невен. След това... Извинявайте, искам да уточня, защо на гладно се казва. Защото има хора, които не могат да гладуват. Или не трябва да гладуват, ако организма им е изтощен до крайност. Аз съм имал такива хора. Тоест, понякога лекуваш тези рецепти без човек да е на пълен глад, така ли? Да, може да яде и има в рецептата, която съм дал за лечение на Бройс, има глава. Какво в никой случай не бива да се яде по време на лечението и какво е допустимо. Предполагам, че никакви млечни и местни продукти не трябва да се Може и млечни, кисело мляко, например, козе и краве кисело мляко, ниско маслено, може да се яде. Примерно. Месо не. Месото е категорично изключено. Месото и захарите
месото, местните произведения, захарта и захарните произведения директно подхранват туморите. Не трябва да се допускат изобщо никакви частици. Предполагам, че и всякакви такива брашна, такива тестени изделия също трябва да се изхвърлят от менюто. Но пак казваме, рецептата е изключително ефикасна, когато е с пълен глад, но не всеки може да я прави, казваш ти. Затова тук е казано нагладно. Добре, това е за тези, които са в такава фаза на болестта, че могат да си позволят да гладуват. Да. Колко време продължава лечението? 42 дни е пълния курс. А за по-леки заболявания половин курс, 21 дни, 3 седмици. Добре, пак казваме, че тук сме написали нагладно за случаите, в които човек ще приема някаква храна. Но, независимо, че приема някаква храна, този първи чай трябва да е нагладно в 8 часа. Да. След това в 8:30 125 мл чай от салвия, жълт кантарион, маточина и мента. Припомням ви пак, салвията се вари първо 3 минути и след това се добавят жълтия кантарион, маточината и ментата, още 10 минути, киснат, прецежда се и се пие. В 9 часа 125 мл сок от зеленчуци. Елица току-що направи сока, дай ми да го опитам. Изключително добре прецедент, да няма никакви твърди частици останали в сока, дори власинките биха пречили. Разбрахме от дядо Владо, че всякаква твърда храна подхранва всъщност рака. Добре, в 12... Докъде стигнаха? 9:30 хладък чай от салвия, отново жълт кантарион, маточина и мента. В 10 часа отново зеленчуков сок, същите зеленчуци, които ви показахме. В 12 часа студен чай за бъбреци на гладно. Редуват се всички тези чайове, които ви показахме, и зеленчукови сокове. Това е схемата, по която се редуват. 13 часа 125 мл сок от зеленчуци. В 17 часа до тук е много чест приема. Тук има малко по-дълъг промеждутък, интервал. 17 часа 125 мл бульон от лук за болните с малки тумори и за оперираните болни. Не сме казали за този бульон от лук. Бульонът от лук се допуска, въпреки че той съдържа вещества, които по принцип не бива да се приемат. Но се допуска за хората, които са слаби. С много изтощен организъм. Да, изтощените организми. И се прави също по рецепта точно. В рецепта е даден точно как се прави този сок и че се пие само бульона. Твърди частици също не се пият. Да. Пак се филтрира, за да няма твърди частици. Разбрах. Той не е задължителен, но е допустим. Разбрах. Не е задължителен, допустим за хора, които са много изтощени. От 18 до 20 часа 125 мл сок от зеленчуци отново, преди лягане 125 мл студен чай за бъбреци и през целия ден 125 мл чай от кръвен здравец на мънички глътки. Показахме ви и този чай. Ти имаш нещо твое, аз казах преди мъничко, което си е лично твоя добавка към рецептата на Бройс. Отвара от високопланински хвощ. Да. Аз ще го донеса, за да го покажем, защото ти си ни донесъл такъв високопланински хвощ. Да ми кажеш какво е ценното в този високопланински хвощ и тази отвара. Ето. Сега, първо искам да го покажа какво представлява планинския хвощ. Добре. Той е, за разлика от полския хвощ, който стига височина до към 60 см, планинския хвощ стига височина до 2 метра. Ого! И освен това, структурата им е различна. Полския хвощ има вид на елхичка, да, само че с листата нагоре, да, за разлика от елхата. Така. Тоест като конус расте. А пък той расте с еднаква структура, има отдолу догоре, до върха. Да. Като има твърдо стебло, което не се криви и при най-силна буря. Стои си така право. Право стърчи и има от 30 пълния, когато е вече август, септември, нали, той може да събере юни, юли, август, септември, 4 месеца. Преди това е много малък, слаб, след това загива от първите слани и снегове, загива,
Заради това се бее главно тия 4 месеца, от юни до септември. Сега... От него се прави отвара, така ли? От него его. Той има коленца. Да, ето тези до 40 при 2 метра височина, от които излизат като конци, тънки листенцата. Ето тези, да. Перпендикулярно на стеблото. Какво количество ни трябва от този хвощ за отварата, която трябва да направим? Аз съм писал едно просто практическо правило. Може да се вземат 20 см от стеблото с листата. Тези зеленки. Да, ако обаче той е нарязан на ситно и сушен, се взимат 3 лъжици. Или една педя. Една педя от стеблото с листенцата. Но ако те са обрани и е нарязан, една... 3 супени лъжици. 3 супени лъжици. Добре. Това е. А с тях препоръчваш... Залива се с литър и половина вряла вода. Както пише го в рецепта. Да, има го в рецепта точно. И се разделя на 2 части. Половин литър за пиене, по-малко, на глътки, през целия ден. Както си пие кръвния здравец. Добре, по-малко на глътки през целия ден, но ти препоръчваш и компреси с останалата част от... С останалата част се правят компреси. Къде? На болните места. Ако тумор е кожен, направо на болната кожа, където е тумор. Ако е вътрешен, над органа, който е болен. Примерно, ако е рака на черния дроб, се прави на дясната страна. Нали? От пъпа на дясно, под дясната ръка, нали? Под дясното рамо, до там е разположен черния дроб. Да, слагаме компрес на това място. Компрес се прави на това място. Взима се плътна кърпа. Плътна кърпа. Накисва се в отварата, която сме направили. Накисва се в отварата, изсежда се да не тече вода от нея, да не шурти вода, но да е влажна. Слага се на болното място, покрива се, отгоре с найлон се покрива и след това се слага или ластичен колан, за да не пада. За да задържи там, компреса, да. При това желателно тия компресии се правят 3 пъти през деня. 2 часа преди обед, 2 часа след обед и вечерта при лягане за цялата нощ. Да. Който няма възможност, нали, ако ходи на работа някой и така някакъв ангажиран с нещо, може да прави само през нощта. Но това само ще забави лечението. Да. Разбрах, в полския хвощ разбрах, високопланинския, че има силициева киселина и тя всъщност е полезна. Киселина има, която разяжда туморите, без да влияе на болните, на здравите клетки. Само раковите клетки унищожава. Изобщо не засяга дори. Да те попитам, с всичко това, което говорим, което разказваме, с всякакъв вид рак ли си имал успех? Да, досега няма рак, който да не се поддава на такова лечение. Няма такъв. Аз, за да сме още по-убедителни, сега ще пуснем видео с един твой пациент. След това и ще си говорим още. Има много интересни неща, но първо да видим видеото. Около 70 годишна възраст, по съвет на приятели и на лекара, започнах да контролирам показателите за простатата. Почна да се покачва, а лекарът казва, това е опасно. И започва да прави хистологично изследване с биопсия. Даде карцином. В онкодиспансера назначиха едно лекарство, което понижава този показател, обаче трябва да се мини през химиотерапия. От 2010 започна показателят тревожно да се покачва. Лекарът реши да ми изпише лекарство за лечение на напреднал рак на простатата. Аз вече имах опита и знаех мои познати, включително той, който ме събеди, мина по този път и свърши. И при това положение се отказах от лекарската помощ и се обърнах към Владо. Вдехна ми кураж и в разстояние на 2 месеца
С вяра и упорство приложих всичко, което е предписано. Уринотерапия, гладуване, електрорезонанс при него, чайове, отриване с урина, съответно затоплена след 24 часа, след тия 2 месеца, когато отидах при лекуващия лекар. Заключението на комисията при епикризата няма карцином. От тогава даже не съм прилагал нищо абсолютно. Чувствам се добре, движа се, работя колкото може и на вилното место и така, като ме виждате. Впечатляващо е това, което ни разказва. Изведнъж и лекарите няма как да не са очудени от такива резултати, но спазвал е стриктно това, което му казваш. Да. Аз, знаеш, много пъти съм се замисляла, при условие, че има такъв начин, който сигурно не е най-лесният, сигурно не е лесно човек да гладува, но ако това може да спаси живота ти и да не го опиташ, да не го направиш, много ми е странно защо не го правят всички хора, които се сблъскват с такава страшна диагноза. Някои хора нямат воля, а други, действително, имам сега такъв пациент, каза ми, че е ослабнал първите 10 дни с 12 кг. Това е страшно. До сега моите пациенти за 42 дни ослабваха до 12 кг. Да. Някой на гладуване с този режим, който показва. Той за 10 дни ослабнал с 12. Но кое е странното при него? Вчера той беше при мене, води една жена за процедури. Аз него сега не го лекувам, той сам се лекува, но води една жена, която е безпомощна на процедури, близка негова жена. Вчера ми каза, че първите дни, когато е ослабвал много, е имал кървави изпражнения. Да. Някъде кръвоизлив се получил. След това той се е изчистил и от как се е изчистил, се тегли всеки ден и казва, по-малко от 200 грама спадам на ден вече. По-малко. Това е... Виждам как се усмихваш на всеки случай, който си успял да помогнеш. След рекламата ще чуем по телефона една твоя пациентка с изключително тежък случай. Тя е от Ямбол, не иска да казваме името й, защото част от близките й не знаят колко тежък е бил проблема. Тя е била с разсейки, с... Тежко е било състоянието й. Как се справя? Той е от съвсем скоро и е поставена диагнозата от август месец. Как се справя, как върви лечението? Ще ни каже тя веднага след рекламата. С дядо Владо си говорим на лечебни чайове и сокове. Сега ще включим по телефона твоя пациентка, няма да казвам името и пак казвам, тя е от Ямбол и се бори с тежка диагноза. Казвам бори, защото е диагностицирана съвсем скоро. Мисля си, че имаме връзка с нея. Здравейте, чувате ли ме? Чувате ли ме? Здравейте! Колеги, имаме ли връзка? Не мога да кажа името. Надявам се да разбере, че към нея се обръщаме. Имаме ли връзка, колеги? Кажете, ако не да... Сега ще наберат отново, че се е разпаднала връзката. Само пак да кажа, тя е диагностицирана август с рак, напреднал стадий, с метастази. Доколкото разбрах, и тежка операция е направена. И след това... Всички вътрешни органи имала в коремната област. Всички органи е имала рак. И освен това, на лигавицата на коремната ципа, на перитонеума, е имало израстъци от лигавицата, тънки от като конци или дебели като върви. Такова нещо аз не бях чувал. Такъв рак, кой да засегне и лигавицата цялата на коремната ципа. Да. Имаме връзка в момента. Сега ще чуем. Здравейте, чувате ли ме? Чувам ви много добре, Гала. Добър ден на вашето предаване и специални поздравления за господин Бушнаков.
Тук е до мен и ви чува. Звучите много свежо и много добре. Аз знам, че август месец ви диагностицират с доста тежка форма на рак. Разкажете ми малко, защото пък другото, което разбрах, че до тогава не сте имали никакви оплаквания. Да. Благодарение на вашия гост аз се чувствам много добре. Изпълнявам неговите указания и постигнах резултат в изследванията на туморните маркери. Единият от тях от 135 падна на 58 след 45 дни. Но има още какво да се желае, за да се стигне до нормата. Може би е така, все пак малко време е минало. Да, господин Боснаков по природа е душа човек. Искам да кажа, че който му се довери, няма да греши. А вие ми кажете как решихте да му се доверите, защото първо сте в ръцете на официалната медицина. Претърпявате операция и то доста тежка, доколкото разбрах. Значи аз, благодарение на децата, които са край мен, двама сина имам, те просто търсиха, намериха начин, по друг начин, нали, да осъществя лечението. И ми предлагат сега химиотерапии, но ние отказахме. Всъщност, вие, докато се лекувате от официалната медицина, минавате и през химиотерапия, нали така? Не минах. Не съм минала, въпреки че настояват лекарите да минат. Докато сте... Но аз отказвам за сега на този етап. Ще продължа лечението, което ми е преписал господин Боснаков. Докато сте в Варненската болница, аз разбрах, че в този период сте в безпомощно състояние. Дядо Владо идва при вас в болницата. Да. Във Варна дойде, в Варна при сина ми. Да. Просто аз бях наистина в много тежко състояние. Той дойде, независимо от годините, които ги има, аз не му ги давам тези години. Много по-млад изглежда. Благодарение на него аз имам сили да се справям много добре с домакинските си задължения в момента. А ще ми кажете ли колко време след като започна лечението? Вие казахте, че до сега са минали 40 и няколко дни. А колко време след като започна лечението започнахте да се чувствате и по-добре? Значи някъде след 30-я ден. След 30-я ден? Се почувствах, а отначало вървях като мравка. Да. Изпълнявахте всичко, соковете, билковите отвари, но успоредно с това, тъй като сте били с много изтощен организъм, сте се хранили с определени храни. Нали така? Да. Той ми препоръча да се храня, защото бях отслабнала 11 килограма. Да. И нещо друго, което много държа да кажа, че благодаря му за всички пратки по почтата, за цялото внимание към мен. И тези пратки по почтата той не ми взе една стотинка. За това, че ме направи така, че аз да се изправя и да бъда на крака. Но друго, което искам да кажа, че думите са малко, за да изразявам благодарността си към него. Нас, като ми говорите, настръхвам, защото разбрахме и ние в екипа ни сме впечатлени от това как не иска нито стотинка, но освен това, освен че не иска, е тръгнал да дойде при вас непозната жена в болница в Варна, праща ви билки по почтата. Нямам какво да кажа. Кажете ми в момента как се чувствате? Казахте, че отказвате химиотерапия и ще продължите лечението. Значи в момента се чувствам добре. Единствено операцията малко ме опъва и чувствам болка, нали? Но не такава някаква остра болка, като болка. Нали? Но ми казах, че защото 3 месеца са минали от операция. Да. Това е лично решение, което взимате вие. Всеки би трябвало да вземе лично решение за живота си, за това как и на кого ще се довери и какъв път ще избере. Вие сте избрали този и аз стискам палци да е успешен и да стигнете до края и да нямате никакви проблеми. Да, благодаря. И аз ви благодаря. Господин Боснаков, пожелавам да бъде жив и здрав,
за да продължи да помага на хората. И ние му го пожелаваме. Благодаря още веднъж. Хубав ден желая. Хубав ден и на вас. Освен всички тези сокове, билки, нещата, които показваме, в лечението се включва и биорезонанс. Да. Аз ти предлагам да отидем там, защото това е апарата, който, за съжаление, не е твоя. Да. Защото, кажи ми, аз ще седна от едната страна, иска ми се на мен да го демонстрираме. Мисля, че тук трябва да съм аз. Но първо ми кажи, какво се случи с твоя биорезонанс? Моят апарат има повреда, която не пречи да се ползва, но много трудно се настройва сега. Аз нямам възможност да го ползвам, защото част от него, свързана с настройката, действа много бавно. Пък аз имам по цял ден пациенти. Мога да кажа, че имам дни, в които нямам време да обядвам и да вечерям в нормално време. И събирам обеда и вечерята късно, много късно вечерта. От работа стоя. И аз сега търся друг генератор или същия да купя, или друг да го заменя с друг, защото бавно става. Но сега... Скъпо устройство ли? Моля? Скъпо устройство ли? Скъп апарат ли? Сега същия апарат, нов в Германия, струва към 1600 лева. Знаеш аз ги нямам. Знам, че така ти не взимаш една стотинка и на хората, които помагаш, но пък ни гледат много богати хора, които могат пък да искат да направят едно добро дело и да купят такъв. Това е тяхен проблем вече, не е мой проблем. Да, така е. Това е за хора да ти се раздаваш и правиш неща. Този, който имаме, всъщност ти е взел човек, който ти си обучил да работи с този биорезонанс. Аз ще ти кажа, че нашите зрители, защото неведнъж казвам, ние каним много хора, които се занимават с алтернативна медицина, много лечители и сме показвали биорезонанс и смятам, че част от зрителите ни знаят вече на какъв принцип работи, но все пак кажи ми и ти, как функционира този апарат? Вижте, сега ще кажа. Методът е стар, около 100 годишен вече, практически се прилага. Патентован е като метод от американския физик Роял Реймънд Райф. Сега принципът е такъв. Доказано е, че всеки жив организъм, в това число и микроорганизмите, вируси, бактерии и прочее, вибрират на определена честота. Да, приемат и излъчват радиовълни на определена честота. Т.е. имат собствена резонансна честота. Примерно, гъбичката Candida albicans, която е един от най-големите вредители на нашия организъм, се унищожава много трудно, по-трудно от другите. Ако другите ги унищожавам за 3 минути в 6 сеанса по 3 минути, за гъбичката Candida albicans стигам до 15 минути. Толкова е упорита. До 5 пъти повече от някои други. Примерно. Да. Тя има собствена резонансна честота 386 кГц. И аз сега ще включа на нея. Добре. Нали? Не знам дали ги имате. Може нищо. Да масово всички сме с гъбички, с паразити. Хората си мислят някакси, които не са наясно, че аз нямам паразити. Това остава една представа от детството ни, че паразитите са само острици, едва ли не. Пълни сме с всякакъв вид паразити, патогени, така че какво трябва да направя? Той генератор се настройва, примерно гъбичките Candida albicans имат собствена резонансна честота 386 кГц и аз настройвам, включвам генератора. Само ти ми каза, че не знаеш дали има, ма как се откриват всъщност паразитите при кръвни изследвания? Аз не съм диагностик, но има диагностични центрове и аз се дължа най-големите си успехи в тая област с генератора на резонансни честоти, да ги унищожавам микроорганизмите, на доктор Надежда Пенева, която има хубава апаратура, много хубава, западна и по руска програма работи. Тя открива какво има в човека в количества, които застрашават здравето му. Да, защото имаме всичко, но има такива, които се справяме с тях. Организма се справя с тях. Нали, когато става въпрос за единични бройки, но когато е завишено количеството...
Когато е завишено количество, тя ми дава резултат с подчертани патогени, болестотворни микроорганизми, които трябва задължително да се унищожат, за да бъде здрав човек. И аз имам пациенти с по два такива патогента, 3, 4. А най-много до сега съм имал 38 патогена в един организъм. Което значи повече от 2 часа процедура на ден. Разбрахте, тъй като цитира името на доктор Надежда Пенева, аз ти предлагам да видим тя какво каза пред камерата ни. Така е? Да, айде погледни. Преди около 3 години в кабинета ми влезе мой пациент и ме уведоми, че е придружен от един лечител, негов приятел. Дядо Владо влезе в кабинета, погледна строго, поздрави ме, запознахме се, постоя малко, извини се, че трябва да излезе и изчезна. След известно време отново дойде в кабинета, тогава вече имахме време да разговаряме, сякаш го бях познавала през целия си живот. И от тук започна нашата съвместна работа. Впоследствие разбрах, че той е посещавал подобни кабинети, подлагал се на изследване, за да може да прецени доколко методиката е достоверна и доколко може да колаборира с лекаря, използващ такъв тип диагностика. Тогава нямах никаква информация за неговите методи, но в последствие вече разбрах, че имам насреща си един изключително ерудиран, сериозен, всеотдаен човек. Човек от тези, които аз наричам светли личности, гордост за България. Много хубави думи каза доктор Пенева и добре сте се намерили и сте се стиковали. Сега обаче ти настрои апарата. Искам да направим един сеанс. Аз трябва да хвана тези накрайници, нали така? Това са 2 електрода, които трябва да се хванат с 2 ръце и ръцете не бива се докосват, защото или ще затвори ръка през ръцете ви тук и няма да влезе в организма. Разбрах. Сега ток ще протече, ако настроя на някаква честота, аз настройвам сега на 356 килохерц. Аз ще усещам ли? Айде, аз ще казвам всъщност. 56. Момент, че тук задържах по-дълго и излязоха 2 тройки. 356 килохерц. След това поставям напрежение. Ще поставя напрежение, понеже казах, че те се унищожават трудно с ниско напрежение. Няма да стане, аз ще поставя 9 волта напрежение. 3 пъти по-голямо от това, което слагам на множеството. Служи, аз издържам. 9 волта. Ами ще трябва да издържите сега. Добре. Сега. Това са 9 волта. Ето тук 9 волта и повтарям 356 килохерц. Да, виждаме, да. Сега. Тук какво става сега? Сега, аз съм готов. Би трябвало да усещате много леко нещо. Да, леко в ръцете, в които държа електродите, леко като боцкане, но много леко, да. Много лекичко, да. Това значи, че през вас протича някакъв ток, който за вас е мизерен, за организма, безвреден абсолютно. Никой до сега не е увреден от тия токови. И въпреки аз съм сложил 10 волта, 9 волта сега, конкретно за вас. Което казваш, че е по-високо от обичайното 3 при другите. От обичайното и въпреки това много слабо пощипване. Много слабо, точно така, леко пощипване, пощипване, но много слабо. Но никой няма болки. Няма болки. По никакъв начин. В същото време патогените сега, гъбичките, какво преживяват, когато са на резонансна честота, когато протича ток, където да са, в устата, през целия организъм, където и да са. В червата, където да са, в момента те вибрират. И пред това вибриране клетките се разрушават, мембраните клетки се разрушават, те умират.
Чудесно. Ще го държа сега известно време. Дано унищожим, ако имам въпросните гъбички, всичките, надявам се. Веднага след това ще продължим, като ще включим по скайп доктор, доцент, на която ти си помогнал всъщност, точно с биорезонанса. Доцент доктор Маргаритка Бойчева ще включим след малко. Разказахме ви как действа биорезонанс. Аз продължавам да се лекувам в случай, че настроили сме биорезонанса за унищожение на... Гъбичките Кандида албиканс. Гъбички Кандида албиканс. Така, аз ще продължавам малко с лечението, но си мисля, че най-доброто потвърждение и красноречиво за това колко успешен е метода е да чуем медик, човек, представител на официалната медицина, който се е доверил на този вид лечение и му е помогнал. Така че сега по телефона ще се свържем с доцент Маргаритка Бончева. Надявам се, че имаме връзка. Доцент Бончева, здравейте! Здравейте! Привет от Слънчева Варна, където в момента съм в болница Света Марина и изпитвам моите специализанти по клинична лаборатория. Привет на предаването и привет на Бай Владо, нашият народен лечител. Прекрасен, тук и при мен и си говорим, но сега няма тогава да ви отнемам много време след като сте ангажирана. Но разкажете ми какви оплаквания ви заведоха при дядо Владо и въобще защо един представител на официалната медицина реши да се довери на лечител? При Бай Владо ме заведе мой познат в момент, в който аз имах експресия на херпес зостер. Херпес зостер е една инфекция, която може да съществува много години в организма на човека. И тази инфекция с цитомегаловируса от типа херпес зостер се проявява тогава, когато има снижение на имунитета или когато има психична травма. Аз бях в психична травма след много тежка контузия на сина ми в къртицата, в която му Вини Джонс само с този футболен мач му разпиляха коляното и тогава се появи на обичайното място херпес зостер инфекцията. Още след първото посещение при Бай Владо симптомите след 3-4 часа отпаднаха, а те са свързани с болка и с много силен неприятен сърбеж. Искате да кажете, че след първия сеанс се случи това, така ли? След първия сеанс, който беше 3 минути. След първия сеанс. След втория... Бяхте ли само преди да ми кажете за втория, бяхте ли скептична в началото, когато отидохте? Вярвахте ли, че може нещо да помогне биорезонанса? Значи, в момента, когато отидох, аз просто търсех помощ. В този момент не мислех. Но след третия ден, когато премина операцията на сина ми, когато вече се видяха, че нещата ще бъдат добри, аз се заех и прочетох много за електробиорезонансното лечение. Прочетох много за него, както и за диагностиката на заболяванията и на състоянието на органите на базата на електрорезонансната диагностика. Има такива апарати, има компютърни програми, в България също има. Това е нещо, което съществува отдавна, но което ние в нашата официална медицинска програма не сме включили. От моя страна ще направя каквото мога, за да може поне като свободно избираем предмет в Медицинския университет Варна, в който преподавам и аз, да намерим мястото, да включим като свободно избираем предмет този начин за диагностика и лечение. Той има своите биохимични, има своите медицински корени и аз съм дълбоко убедена, че той е истински и достоверен метод на диагностика и на лечение. Аз ви поздравявам за това. Звучи невероятно. Дано да успеете, дано да се случи и студентите там да са запознати с този метод. Катедрите по биофизика, но когато студентите станат, може би, 4-5 курс, да са наясно с заболяванията, в катедрите по биофизика може да бъде внедрена такава дисциплина като свободно избираема на първо време. Пак да ви попитам, когато отивате на това лечение, вие сте в доста лошо състояние, тъй като херпес зостер, знаем, че вирус, инфекция, казахте, но по някакъв начин това се отразило, разбрах, на повечето ви органи. Как така се случва? Диагностиката, която направи след това, показа, че тази инфекция, която аз имам от 24 годишна, сега съм на 61 години.
От 24 годишна аз нося тази инфекция в себе си и това е нормално. Една вирусна инфекция, тя инвазира целия организъм. И когато направих електрорезонансната диагностика, така наречения биоскенер, нали, известен като популярно название, се оказа, че с вируса на херпес зостер са инфектирани и кръвните ми клетки, и мозъка, хипоталамуса, и всички органи. Но може да има мирно съвместно съжителство, ако човек има добър имунитет, който потиска развитието на болестно състояние от тази инфекция. Но когато и при най-малкото нарушение, много често, тъй като 90% от хората са носители на тази цитомегаловирус инфекция, при обикновено, когато във възраст над 60 години, така без особена причина зачестят инфекциите, проявата на инфекциите на херпес зостер, трябва да ви кажа, че ние в медицината веднага си мислиме и търсиме злокачествено заболяване при пациента. Нещо, което е снежило имунитета му. Но възможността още в началото една инфекция да бъде лекувана по този начин и да не се допусне умножаването на вирусните, репликацията на вирусите до толкова голямо число, че да инвазира почти целия организъм, като се правят периодични 3-минутни курсове, да кажем, по 3-4 дни с това биорезонансно лечение. Тя е много хубава. Това е страхотна перспектива. Благодаря ви, доцент Бончева, беше интересно. Аз ще радувам за това да има популярност и наистина да се използва от лекари този метод. Дай Боже да се случи. Се използва от най-различни други специалисти, които не влагат необходимата компетентност в него. Дай Боже да се случи, благодаря ви. Това е изключение, защото той е един човек, който непрекъснато се ограмотява през целия си живот и който не прави нищо, ако не е сигурен, че прави добро. И ако не е сигурен, че не вреди. Най-важното според мен. Е една много светла личност. Аз се радвам, че е гост на вашето предаване и му пожелавам още дълги години да е жив и здрав. Дай Боже, благодаря ви още веднъж, доцент Бончева. И аз се радвам, че си ми гост. Наистина, много се радвам при това. Приключвам с лечението за днес. Сеанса ми приключи, защото искам да ми разкажеш и за този друг уред, който използваш. Всъщност ти използваш само биорезонанса, извън билките, соковете, обичайното лечение, за което говорихме, и тази лампа. Каква е тя? Тази лампа излъчва слънчева светлина без ултравиолетови лъчи. Те са изключени с филтър вътре, т.е. не изгаря кожата. Можем ли да я включим? Да, аз ще я включа, само ми кажи, не става и ако трябва нещо да натисна, нещо да включа. Тя има само тук има два органа. Добре. Един ключ има, с който се поставя времето. Аз като правило използвам 10-минутно време. На 10 минути съм е сложил сега. А за какво помага? В какви случаи използваш? Аз ще кажа. След това се пуска светлината. Друг ключ има. При нас е много светло и няма да видим. Тук, не виждам изобщо. Включили ли сме, но... Така. Сигурно се е включило, но аз не виждам, да ти кажа. Но то сега тук трябва да обърна, за да видя дали се включва или не се включва. Това ли е копченце? Да, горното. Не се включва. Я пак натиснете. Натискам. Ама нещо... Дали е включена? Сигурно е включена, но може нещо да ти кажа да имаме. Добре, нищо, няма да я включваме сега. Кажи ми... Един момент. Може би при придвижването... Сме извадили кабелчето. Може би, да. Сега да видим. Не. Добре, ще я включим след малко. Ти ми кажи за какво се използва. Тая лампа в комплекс с 7 филтъра на 7-те основни цвята на дъгата може да се използва за лечение на много болести. Оказва се, че от древността още хората се лекували с светлина. И заради това и са боготворили слънцето като главен бог.
Сократ е бил един от тези, които се е прекланял пред слънце. Например, египтяните са вкарвали болните в стаи с различен цвят. Един от 7-те цвята на дъгата. В зависимост от различни проблеми? Зависимо от болестта. И той там е пребивавал дълго време, докато се излекува. Да, те са имали светолечение и цветолечение. И светлина, и цвят. Тоест избран цвят. Имали са 7 зали, в които са лекували. Сигурно става въпрос за висшето общество. Не вярвам всички да са минавали през тези стаи, но те са имали това лечение. И то много развито. Ако някак си можем да се довери официалната ни медицина на тая мъдрост, изпитана през вековете от всички краища на света, ще е добре. Вижте, аз се страхувам, че тясната специализация на лекарите ги прави ограничения. Ги ограничава в погледа към медицината, към човека, който има не само тяло, но и душа. Нали? Аз ти благодаря за това гостуване, защото ми беше изключително приятно. Чакам тази книга. Кога ще излезе? Ами в близките месеци, да се надяваме до половин година, ще излезе. Надявам се, защото аз съм написал всичко, сега редактирам само. Да. Сега всичко да се напише добре, защото тя не е свързана с чудесата, които стават някъде по света или не стават. Измислени филми има, нали? Да. Тя е реална. Тя е с истории твои на пациенти вътре. Ако е от научната фантастика, там няма значение с колко очи са видяли извънземното, с 4 или 6 или повече. Тук всичко трябва да е прецизирано. Аз не искам да давам неправилни съвети на хората. Все пак това ще е последният труд, вероятно, който ще издам при живота си. Не се заричай. Ние ще те чакаме, като издадеш книгата, отново да дойдеш при нас. И искам той да бъде полезен. Ако допусна грешка някъде, в дозировка, в формулировка, мога да допусна грешка и това не искам да се случва. Добре, вземи колкото време ти трябва за тази редакция, но все пак чакаме да излезе тази книга. Благодаря ти още веднъж. Ние продължаваме веднага след рекламата. Това, че уважихте народната медицина и мен като неин представител. Обичаме много ние народната медицина и винаги уважаваме в предаването. Веднага след рекламата е другата ни специална среща с Райна. Благодаря ти още веднъж. Най-добро.